Малко закъсняхме, но тук се връзва хамака и там. И там. Ние сме го снимали това с телефоните. Та тук била къщата на Хера. Която пази майките и техните бебета. Херо запази Радослава, тази майка нова. И нейното беби. Нейното. И моето също. Нашто. И нашето бе. Тя малко разпарпарена сега. Изключи. Кое? Видеото да ме напсуваш.